съм на Пейн. Това е моята изповед. Блок Ентертеймент. О Господи, виж ме, о Господи, прости ми. Вдъхновен в Твоето име пиша тия рими. Виж, не съм безгрешен, просто Ти кажи ми как да се преборя с дяволите си непобедими. Израснах спокойно в семейство бедно, нещо особено хлапето поредно. Парите никога не стигаха в къщи, всеки ден проблеми едни и същи. На училище редовно ходих гладен, не се оплаквах от живота си гаден. Черните пари тогава бяха лукс, обличах се простичко без никакъв вкус. Таскал от стола закуски крадях. Осъди ме Господи, ако за Тебе е грях. Имах и доста други проблеми, семейни и с улични камени. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. Местих се от училище в училище, два пъти сменихме нашето жилище. Пораснах малко, промениха се нещата, но не се промени изобщо съдбата. С наркоманите имах много проблеми, парите ми взимаха шибаните кретени. Прибирал съм се сини с множество рани, цели раздърпани с дрехи съдрани. В училище нашите висяха редовно, не ми покаже за образованието основно. С гаджета се запознах много рано, в седми клас бях пишлеменце за смяна. Започнах с спорта колите да отварям, започнах на големите да се отварям. Таскало не слушах, бягах, пуших, с кофти компания аз се сдуших. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. В момента по-различни са нещата, аз съм същия играч, а друга е играта. Като съм скин, Ти в джоба съм пич, като съм без пари не ми пука хич. Да ги изкарам това лесно го мога, бачкам да стоя на едно място не мога. И аз съм човек с нормални нужди, нещата, които Ви тревожат не са ми чужди. Работя, излизам, на кафенце сядам, пия 2-3 бири, прибирам се и лягам. На моята приятелка съм верен съм и на стилът ми черен. Господи, знаеш как стоят нещата, защо ли с глупости Ти пълня главата? Господи, това е последния стих, прости ми, аз на враговете си простих. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. О Господи, хвани ми ръката, приведи ме през мрака, покажи ми светлината от звука на сатаната, Ти върни ми крилата. Амин.